Здравейте! Вие сте с подкаста на Дончо Иванов за геополитика, народопсихология на българите и конспирология. Продължаваме разказа за русофобията на част от българите или на българите въобще. Русофобски черти в днешно време придобива и българското дисидентство, независимо, че или може би тъкмо защото е вдъхновено от съветското, плод на съветската перестройка, това е тезата на Искрабаева. Сега, преди да говорим за новото русофобство, да припомним само с две думи, че старото русофобство от времето на началото на 19 век произлиза най-вече от очакванията на българите, че след като Русия освобождава балканските народи, Гърция, Сърбия, та дори и създава една нова държава, Румъния, дядо Иван не освобождава България. Тоест, неудовлетворените очаквания предизвикват отрицателно отношение. Друг е въпросът, нали, какви са причините за това. Защо фаворити на русите са сърбите, гърците, та дори румъните, каквито няма до този момент, но не и българите. За Русия преземането на Константинопол и контрола върху проливите е цел и задача, но не и освобождението на българите. Тогава на времето християните са се наричали християни, а не българи, сърби, румъни, които са в Османската империя. А да не говорим, че формулировката грък важи за всички на територията на България и означава християнин. Както преди поробването на българите от Османската империя е нямало български народ, а румилет, т.е. римски граждани. И така, с тая характеристика на по-старата русофобия, идва и още една, говорихме за нея. Тя е свързана с това, че онези, които организират национални революции, в кавички или без кавички, полска, унгарска, босненска, българска, тъй като са рожби на масонските организации, искат сваляне на монархията, на монарците и унищожение на влиянието на църквата. Това са идеите на Френската революция. Те се повтарят и в следващите революции в Европа, тъй като вдъхновителите и организаторите са едни и същи. Говорихме за центъра в Италия, който прави Италианска република, т.е. унищожава монархията. И за да не пристигне руския цар, който като има някаква революция в Полша, в Унгария и така нататък, пристигва с армията си и защитава своите колеги монарси. За да не се случи това и с Италианската република, те създават и организират и настройват такива революционери, с или без кавички, като нашите национал-революционери, чието вериво е такова. Значи, не на руския самодържец и организиране на една кампания, която кампания да създаде отношения на непоносимост между Руската империя и Османската империя и да се случи война, която да отвлече вниманието на Австро-Унгарската империя и на Руската империя от създаването на Италианската република. Така е създадена Италианската република, като са инспирирани конфликти с национални изпълнители,
които да критикуват руския цар, оттам и руската държава, оттам и всичко руско. Руската държава, която е избрала момчета да се обучават в Русия, вместо да се верне на Министерството на външните работи, което им е осигурило подслон и храна и обучение, е попаднало под влиянието на тези подготвени отвън русофобски революционери, членове на организации като Народна воля, Черно и Передел и така нататък. И ето така от хора, обичайки Русия и руския братски народ и руския цар, попадналите там българчета под влиянието на революционерите, борещи се срещу самодържеца с куршуми, с бомби, с пропаганда, стават русофоби. Съдбата на такива момчета като Стефан Стамболов, тъй като Христо Ботев, тъй и редица други, са истината за появата на, така да го кажем, старото русофобство. И на последно място ролята на полските пратеници, които от хотел Ламбер, организатори на предстояща война срещу Русия, от името на поляците и техните приятели, начало с Адам Черториски, изпратените апостоли в Османска империя, в Цариград, са започнали да организират българите с желани от тях инициативи, като независима църква, преса, образование и така нататък. Лобирали са за българите пред султана, а съответно българите са настройвали срещу основния враг на поляците от тогава до днес, който е един. Това е Русия. Горе-долу в това се състоят опорните точки на българското русофобство от по-старо време, от началото на 19 век. Сега, като говорим за новото русофобство и за русофобските черти на българското дисидентство, трябва да припомним, българските читатели на съветска перестроечна преса започват да си задават немислими по-рано въпроси от рода на този. Ако тази система е била изградена върху престъпления и безплодни усилия, то какъв е смисъл на обвързването на България с Русия и Съветския съюз? Така, периодът на най-активно четене на съветска преса и литература съдейства най-много за оформянето на новия облик на Съветския съюз. Държава, изградена върху престъпления, ограничаване на човека, погрешни икономически програми. Ето при такава хранителна среда тези нагласи възобновяват русофобството на българите. А тези от вас, които знаят как се образоваше българина тогава, образоваше се с абониране за книги, изписания и вестници от Русия и всеки ден за жълти стотинки в почтенската му кутия пристигаше тая перестроечна преса. Всеки ден, всеки Божи ден в България тя обръщаше представата на българите за Русия. И сега, като знаем повече вече за най-новата история, знаем, че процесите на конвергенцията бяха ръководени от руските тайни служби съвместно с американските тайни служби. Целта беше развал на СССР, унищожаване на източния блок, закриване на организации като Варшавски договор и Икономическия съюз на източните държави. И всичко това не е станало за един ден. Може би със сигурност в периода 85-та до 89-та, 90-та, всеки ден в почтенската кутия се промиваха мозъците на българите и от русофилство българите бяха тикани в посока русофобство. Ако
Трябва да цитираме Искрабаева точно, да извадим някакъв цитат от нейните научни заключения. Например, през 90-те години на 20 век реставрацията на капитализма започва с значителна економическа зависимост на България от Съветския съюз или Руската федерация. 60% от българското производство е свързано и обърнато към съветските пазари, а економиката ни е почти напълно зависима от вноса на ефтини руски енергоносители, нефт и природен газ. Посочените обстоятелства предопределят факта, че основната задача на новото българско русофобство е да спомага за откъсване на българската економика от Русия. На това са посветени главните усилия на президента на Република България от СДС, доктор Желю Желев, и на правителствата на СДС, на Филип Димитров и на Иван Костов. Този процес завършва с частичен успех на инициаторите, който пък изглежда така. Разгром на българската промишленост, разгром на селското стопанство с тежки економически и демократски последици, еволюирали в наши дни и до демографска катастрофа. Край на цитата. Ами, ако всичко това е така, както ни го е подсказала Искра Баева, разбира се, че българите няма да обичат Руската федерация. Но Искра Баева казва и друго. Обърнете внимание на връзката на новите русофоби с страната, която мразят. При повечето днешни русофоби става дума за минало пребиваване, дори и роднински връзки с Съветския съюз или Русия. И изброява някои от имената на изявените нови русофоби, за да се разбере за какво става дума. Пламен Цветков и Огнян Минчев, аспиранти в Съветския съюз. Иво Инджев, завършил образованието си в Съветския съюз. Илиян Василев, бивш български посланник в Съветския съюз. Евгений Дайнов, руски зет. И то не какъв да е. Бившата му съпруга Аня е дъщеря на най-висшия клас руска партийна аристокрация. Показателно за култивираната в съвременното българско общество русофобия е отвореното писмо на правозащитника Николай Колев-Босия до Елеонора Митрофанова, посланник на Русия в София. Това писмо е от май 2021 година. Тонът на писмото е груб, в него има обаче достатъчно обективни поводи за размисъл. Няколко цитати от писмото, което иначе не е прилично да се публикува и буквално да се предоставя. Престанете да ни учите колко трябва да сме ви признателни и дори да ви бъдем задължени заради руско-турските войни, които имат една единствена цел – да имате достъп до проливите и да изпълните имперската си мечта. Бог да го прости, Николай Колев. Познавам го от времето на неформалните организации, които членувахме преди 10 ноември 1989 година. И съм поддържал контакт с него до смъртта му. И мога да кажа, че това не е негов израз. Но това е отделна работа. И така, в това писмо
Босия продължава да твърди. Вие продължавате да ни се представяте като освободители, а не като завоеватели, каквато е истината, видна от книгата на Сергей Спиридонович Татищев «История, расистска и дипломации», издадена през 1890 година в Санкт-Петербург. Русия е била категорично против обединението на България. Насъска стратегическия си партньор Сърбия да нападне България в гръб. По време на Първата световна война нападнахте без никакъв повод България и бомбардирахте мирното население по Северното ни Черноморие. Организирахте и финансирахте така нареченото Септемврийско въстание, така нареченото партизанско движение. А след 9 септември 1944 година обявихте война на територията ни без да има срещу вас нито един изстрел. След влизането ви през 1944 година в страната ни по вашата стратегия избихте десетки хиляди българи и за пореден път прибрахте ценностите и златото ни. Фалшифицирахте историята ни, ограничавахте достъпа ни до истинското образование и култура, отнехте ни собствеността, унищожихте физически интелигенцията. Като изключим неприемливия тон, писмото съобщава факти, които кореспондират с фактическата действителност, които се знаят от българското общество, но по които, забележете, не се повдига и не се повдига обществена дискусия, независимо от агресивната антируска вътрешна и външна политика на страната. Вероятно, защото русофобския политически елит, но не и народът. Иначе прави впечатление, че и никой не повдига въпроса за милионите българи, които са възпрепятствани да се самоопределят като такива в автономните републики на Русия. Чувашите, в кавички, искат републиката им да се преименува на Волжска България и чувашите официално да бъдат преименувани на българи. Това е третата република в пределите на Руската федерация, която иска подобно нещо. Чувашите определят себе си като потомци на древните българи от Българската империя, Стара Велика България, Волжска България. Но Република Чувашия е част от Руската федерация и граничи и с друга държава, в която жителите също искат да бъдат официално признати за българи. Републиката Татарстан. Тамошните българи, които са подложени на изтребление и разселване, са насилствено преименувани на татари. Около 2 години, 18-20 година на 20 век, републиката е съществувала под името Идел Орал или Булгарълк. Подобна съдба има и друга руска република. Кабардино-Балкария. Пак в състава на Стара Велика България някога, където балкарците, тая република, се водят различни от българите и нямат право да се самоопределят като българите. Въпреки, че Кабардино-Балкария е наследница на Българо-Унгурската империя, Унгурия, откъдето идва и името на Унгария. В Републиката Татарстан, със столица Казан, не живеят татари, а българи. Потомците на хан Котрак, брата на хан Аспарух, който създава пък Дунавска България. Котрак пък създава Волжска България. Създателите на Втората българска империя в Средновековието по река Волга, достигаща до река Дунав, макар и в две отделни държави, е една велика държава, която е била съперница на източната Римска империя и на арабския халифат. От 1552 година, когато руският цар Иван Грозни превзема и разрушава Казан,
Местните българи са под руска власт. Репресират ги и руските царе, и руските болшевики, като последните жестоко смазват опита да бъде създадена българска държава през 1918-1920 година. Тогава, когато русите отделят Украинска съветска социалистическа република, на българите не дават българска република, а ги наричат татари. Дори през 1920 година Ленин с декрет създава татарската нация. Макар че тогава Академията на науките на Съветския съюз има следното заключение. Цитирам: съвременните татари нямат общо с монголите. Те са преки потомци на волжските българи. Името татари е историческа грешка. Затварям цитата и продължавам с факта, че на историческата наука Сталин отговаря с репресии срещу академиците. Сталин разделя българите на две области – Татарстан и Башкирия. През 1946 година, след Втората световна война. Защото това е втората по брой народност в Съветския съюз, след русите. А русите са толкова, защото с огън и меч редица народи и племена са покръстени и са порусени. А за всеки случай Сталин допълнително провежда и разселвания на цялото ворско население. Като повода е, че са сътрудничали с германската армия през времето на Втората световна война. И, и българите са разселени къде ли не. На север непригодни атмосферни условия, на изток, където жив човек няма, на юг, където вече населението е наистина монголско и кавказско. Балкарците българи са другата част от нашите сънародници, които остават да живеят на територията на Съветския съюз и Руска федерация. Те са преки наследници на българите на хан Батбаян. Населяват най-високите части на Кавказ. В етногенезиса им взимат участие и кумани, и алани, които са населението на различни държави, съществували след Стара Велика България и преди Стара Велика България в този регион. По вероизповедание са мюсюлмани, сунити, говорят карачаево-балкарски език. Там, в Хартленд, в сърцето на сушата, българите са повече, отколкото в Република България. Срещу Хартленд, в сърцето на сушата, сега Русия и Република Татарстан, Чувашия, Башкиртостан, се води войната на целия западен свят за превземане на тези територии и използване на тамошните ресурси. Например, Волска България е наречена сега Татарстан, е върху море от нефт. Самостоятелното развитие на волжските българи продължава до 30-те години на 13 век, когато Волжска България е превзета от нахлулите в Европа монголски завоеватели. Волжските българи губят земите на историческата си родина, самостоятелното си държавно управление, политически и духовен елит, многовековната си материална и духовна култура, а дори и етническото си самосъзнание. Част от оцелялото население се нарича
с етнонима Сювас. Думата в последствие се трансформира в Чаваш, достигайки до съвременното наименование Чуваш. А от 1920 година се създава Чувашка република със столица град Чебоксари. Не знам дали има връзка с Чебурашка, с името Чебурашка, но коментарите, които има в моя подкаст с твърдение, че извършвам проруска пропаганда, най-често съм наричан Чебурашка. Днес етнически чуваши живеят в Република Татарстан, Република Башкирия, Уляновска, Тюменска, Оренбургска, Кемеровска и други области, влизащи в състава на Руската федерация. Волска България е създадена 20 години преди Дунавска България, от създадена от сина на Кобрат Котрак, брат на Аспарух. През X век тамошните българи приемат исляма от арабите, но не възприемат тяхната култура и бит. Държавата се развива успешно, разширява се териториално. Нейна столица първоначално е Болгар, после е Биляр, после е Казан. Централната част на Казан е заградена от крепостна стена, а около нея има сателитни селища. През 15 век градът бележи голям разцвет, изграден е от кремловски комплекс, който включва двореца на царя, така се титулува владетеля, а не хан. Къщи на висшите сановници има там, храм и богата библиотека. През 1539 година на престола се възкачва цар Хюнгай. Съпругата му носи името Сюмбике, което в превод означава богиня на красотата, но и е аналогично на името Любов или Люба, защото на местен език Сю е любов. Според моят приятел и колега Йордан Василев, през 1551 година Хюнгай умира и царицата остава вдовица. За нейната ръка се домогват турски султани, арабски халифи, но тя е дала обет за вярност към съпруга си, който обет спазва дори и след неговата кончина. Тя поема управлението на страната и се отдава в служба на народа си. Още през 1548 година в Казан идват двама български свещеници Матей и Лукан от Киевско-Печорската лавра с мисионерската задача да се опитат да покръстят тамошните българи в православна вяра. Царица Сюмбюке ги приема от любопитство. Тя е високо образована, изчела е византийски и арабски книги, в които се описва християнството. Знае, че нейните сънародници от Дунавска България, която вече не съществува като държава, изповядва тая религия. В последвалите дълги разговори с Матей Лукан тя разбира, че православието е по-прогресивно от мюсюлманството, но вече векове нейният народ изповядва исляма, а и тя е възпитана в тази религия. Въпреки това, започва да проявява все по-засилен интерес към православието. Матей и Лука не научават да чете черковно-славянски и дават книги на този език. Особено е впечатлява писанията за Света Богородица. Затова още, докато съпругът ѝ е жив, с негово съгласие, построява параклис в нейна чест. Матей е иконописец и изрисува образа на Божията майка върху дъбова дъска, а Сюмбюке нарежда да позлатят ореола й. Волска България граничи с Киевска Рус, която вече е със столица Москва, или по-скоро Киевска Рус вече е разделена на Киевска Рус и Московията. Киевска Рус е близка с поляците, литовците, западняците, а Московията с
Монголите. Това са, това е разделената Рус, едната на Даниил Галичин, а другата на Александър Невски. В Московията от 1533 година властва княз Иван, Великият княз Иван, който иска да разшири владенията си. През юни 1552 година той нахлува с войската си във Волска България, превзема селище, опустошава страната. В края на август стига до Казани и го обсажда. Българите са свикнали на мирен живот и имат малобройна и не повече от 5-6 хиляди души войска, а княз Иван настъпва с 60 хиляди войници. След едномесечна обсада русите превземат Казан и го подлагат на разграбване и унищожение. Като се каже, че русите ограбили българите, трябва да прибавим, че в музея на Лондон има цял етаж с български артефакти. Не се знае кой повече е ограбил от българите, русите или англичаните. Приключваме за днес. До нови срещи. Довиждане.